Здравейте! Готови ли сте за ски? Аз съм Стемпи от Ski and Board Team, а вие гледате eSchool. Наближаване на зимата е време да изкарате старите ски обувки, да ги поразходите из къщи и да се убедите, че все още ви стават. Но ако установите, че не сте доволни от това, което имате, преди да пристъпите към подновяване, вижте материала, който сме ви подготвили. Ски обувката се състои от две части – вътрешна бутуш и външна черупка. Бутушът осигурява комфорт на кръка, докато черупката предава движенията от кръка към ската и обратно. Колкото по-твърда е черупката, толкова по-чувствителна е връзката между ската и крака. Прекалено твърдата обувка обаче води до ограничаване на подвижността в глезената става и до значително намаляване на комфорта на крака. Върху всяка съвременна ски обувка е маркиран условен индекс за твърдост. Състезателните обувки имат най-голям индекс за твърдост. Обувките за експерти, профи и аматьори са близки по форма до състезателните, но имат по-малка твърдост. Напредналите скиори избират обикновено обувки със средна твърдост, които често имат опция за коригиране на твърдостта. Освен това, този вид обувки са по-широки, предоставят достатъчно пространство в зоната на пръстите и като цяло са по-леки и комфортни. Обувките за начинаещи са с малка твърдост. Те трябва да осигуряват лесно обуване и сваляне, висок комфорт, достатъчно свобода на движение на глезените стави и свободно циркулиране на кръвта в стъпалата. Ски обувките за жени са съобразени с особеностите на пола, акцентират върху удобството и отговарят на модните изисквания на дамите. Обувките са най-важната част от ски екипировката. Неправилният избор може да провали усилията ви за усъвършенстване в добрия случай или да доведе до травми и деформации на краката в по-тежки случаи. Към какви основни правила да се придържаме, когато пробваме ски обувки? Използвайки чорапи, с които ще карате ски, за препоръчване да са специализирани. В шаблон за тестване определете вашия размер. Обуйте обувката и затегнете временно с лентата за затягане. Започнете да закопчавате щраймерите отдолу нагоре без излишно усилие. Проверете пак отдолу нагоре дали не може да дозатегнете щраймерите. Следва бърз тест дали обувките са вашия размер. Изправете се. Нормално е пръстите на краката да докосват леко бутуша отпред. Ако натиснете напред приклякайки, това усещане трябва да изчезне, защото стъпалото се измества назад. Обувките трябва да обхващат плътно краката, без да се налага да търпите каквато и да е болка. Пръстите на краката свободни от напрежение, петата неподвижна при пренасене тежестта на тялото напред. Отивайки в спортния магазин, запасете се с достатъчно време и търпение. За да се убедите, че избраният модел е вашият, останете с закопчани обувки за достатъчно дълго време. И ако все още са останали неясни въпроси, не се притеснявайте да напишете на нашия имейл. eSchool@skiandboardbg.com